време заедно. Те бяха, може би, 8 години заедно всички. Много добре се познаваха една друга, знаеха си, дето се казва кътните зъби. Но имат време. Още една година. 16,200 за Узбекистан. След италианките, веднага испанките, имаме възможност един след друг да гледаме двата на състава, които така се заборичкаха в тази група. Директен сблъсък. Интересно начало имат испанките. Направиха много силно световно първенство миналата година. Те останаха четвърти в многобоя, но взеха титлата на бухалки, бронзов медал на ленти и топки. Така че всъщност до голяма степен не е очаквано това, че поведоха на италианките. Не е неочаквано това, че поведоха на италианките след първото изиграване. Ако трябва да ги съпоставим... И двата отбора играха силно днес, без така сериозни грешки. Моето мнение ще бъде естествено субективно. Ами да, тук идват тази субективната част на спорта. Да, идват тази. Какво да кажа, като че ли бухалките ми харесаха повече на испанките, а лентите на италианките. Ми то явно присъдихте така, защото